От 18 май в сила влиза прилагането на програмата Орел, която беше предложена от евродепутата от ЕНП ГЕРБ Андрей Новаков. Тя представлява единна информационна система, обединяваща данните, събирани по времето на годишните технически прегледи и позволява тяхната обмяна в Европейския съюз. Целта да се спре превъртането на километражите на старите автомобили. От 18 май, да кажем от 19 на практика, всеки, който манипулира автомобилен километраж, ще отговаря пред закона за това си действие, така че се надявам това да има огромен ефект върху хората. Защото си спомня, че в момента, в който вдигнахме темата, много сервизи се свързаха с мен и ми казаха, дори още Орел да не е влезна в сила, дори да не е ясно още колко точно ще е финансирането, поне изграждането, самия факт, че се заговори за решаване окончателно на този проблем, до огромна степен сведоха, намалиха запитванията за извършване на такава услуга. Така сервизите вече ще са задължени да информират за реалните километри на всеки автомобил. Стойността на километража може да бъде записвана и при техническите прегледи. Всеки бизнес, занимаващ се с коли, ще трябва да бъде на светло по този начин. Няма да има избор за сервизите, ако не искат да останат в нелегалност, дали да го прилагат или не. Те са длъжни да изпращат информация към орган, който България ще определи, с цялата тази марка, модел, година, дата на прегледа, плюс показания на километража. Като моето предложение, благодарение на програмата Орел, е данните от километража да бъдат публично оповестени в сайт, където всеки човек, който иска да си купи кола, да влезе да и види историята назад във времето, да види коя година, на колко километра била, така че да не могат да го излъжат. Невъзможно е да се установи точният процент на старите коли, които се продават и с превъртяни километражи. Обикновено в България услугата струва около 50 лева и се свалят между 30 и 50 хиляди километра от пробега на автомобила. В обявите в интернет сайтовете, например, почти няма 10 годишен автомобил, който да е минал границата от 200 хиляди километра.